Здравейте и добре дошли във втората част на видеото, в което ви разказвам всичко, което знам за къшаните след 4 години живот в Корея. Добре, първо, много хора ме питат какво всъщност е къшан. Реално просто фондютен в една доста по-удобна опаковка, при която имате продукт, който е напоен в къбичка и също така апликатор, с който загревате продукт и така го разнасяте по-лесно. Това, което най-много харесвам при къшан фондютените е това, че са наистина много компактни. В Корея дори момичетата се возят на автобуса и си оправят грима или, например, си чакат автобуса. Може да видите по улицата хора, които просто си оправят фондютена дори докато ходят. Нещо, което харесвам при къшан фондютените е това, че те са доста леки и са подходящи за ежедневна употреба. Интересно нещо, което виждам тези години е, че всъщност компаниите започват да разработват различни формули и в момента даже вайрал е тази на Тир, която всъщност бих казала, че е с доста високо покритие. Естествено, все още имаме и по-натурални къшани, като този на Alicia, който е с semi-matte финиш. Така че има наистина много опции в момента на пазара, в зависимост от вашите предпочитания. Нещо подобно и като другите фондютени е това, че повечето от тях имат и SPF, което ги прави отново доста подходящи за ежедневна употреба. И другото предимство е това, че те са подходящи за суха и смесена кожа, тъй като повечето от тях имат този глоу ефект. И през зимата това е доста по-добър вариант, тъй като времето е много сухо.